1000 години ли от смъртта на свети Климента? Критични бележки от доктор Ганчо Ценов. София, печатница на Народното осигурително дружество Бакан, 1915 година. Под водителството на професор Златарски при университета се е образувал отбор за отпразнуване на 27 юли 1916 година, хилядогодишната от смъртта на свети Климента. За да се даде по-голяма тържественост на празника, избрани са почетни председатели на отбора, негово блаженство екзархът и господин министърът на народната просвета. От рекламите, които се правят известниците, се разбира, че този празник няма да бъде само празник на отбора, но и на българския народ изобщо. Нищо по-похвално не може да има от желанието да се напомни на българския народ за славната епоха, в която е действал Климент, обаче отборът не мисли това. Той иска само да занимава обществото, за да му обира парсата, защото не се води от морални подбуди онзи, който и поддържа Ягича, че Кирил и Методий са гърци и кани байгановците да ги честват като българи. Искам да кажа, че чистото дело иска чисти ръце, а професор Златарски е признат за лъжец, швиндлер, куцкар, поради следните си престъпления. Първо, за да стане професор Златарски, е излагал университета, че за определени границите на българската държава се е ползувал от старите гръцки писатели като Теофана и Никифора, когато той не ги е и чел, а просто е преписал от историята на Голубински, което се вижда от долното сравнение. По този начин не станал професор. Златарски. От данните, които ни дават Теофана и Никифора, как е била определена защитата на държавата, границите на българското новооснованно царство, могат да се определят приблизително. На изток границата, като е захващала от устието на Дунава, отивала по брега на Черно море до предградията на Стара планина, може би до устието на река Камчия и близката Камчийска планина. Голубински. Що касается до първоначалних пределов, основано Аспарухом государство, то възточна граница его начинается с устия Дуная, Шлапа, Берегу, Черного моря. За важно. Черного моря. Златарски. Всъщност не е Златарски. На юг границата се е захващала от Черно море и отивала по северните предградия на Стара планина до река Искър при изхода на Искърското дефиле. Следователно, всичките северни устия на балканските проходи са принадлежали на българите. Що се отнася до северната граница, то тя остава за Аспаруховото време трудно определяема. Наистина, в началото на 19 век българите са владеели и отвъд Дунава,
една доста голяма част от Банат с Трансилвания и Вашко, но ние не знаем кому е принадлежало това завоевание. Ако то е било направено от Аспаруха, то все пак не е известно. Колко надалеч от Дунава на север, в току-що казаните земи на север, е вървяла границата, ако ли пък то е направено след Аспаруха, то при него северната граница е съставлявала Дунавът. Както и да е било, в тия приблизително граници се е почнала историята на българското царство. А, това е Златарски с фалшивата си история. И после пише същото на руски език. Това е от история православних църков. 1878 година, страница 4. Няма да чета на руски. Не го харесвам този език. Той си стар български, ама все пак. Професор Златарски е излагал Киевския конгрес, че той е онзи, който е установил, че Абоба е старата българска столица, когато това е било установено от Шкорпила, както свидетелства професор Успенски в известията на института, том страница 6-7. Абоба е Плиска. Това е старото име на Плиска. Несъгласие е заявлено бъдло с Торони Молодова българско учено го Златарска го. Няма да чета по-нататък на руски. А един подобен Швиндлер не може да стои на цяло на едно свято дело, казва професор Ганчо Ценов. Сега нека видим, че коцкарят се остава коцкар. Първо, за да подведе университета, че българите са се покръстили в 9 век, той го излъгал, че покръстващия се български княз се е казвал Богорис. Близкият по времето на покръстването византийски писател, известен под името Продължител на Теофана, писал в 945-959 година съобщава, че покръстеният български княз се наричал Богорис, страница 56, като скрил известието на по-стария писател Симеона Магистира, който го нарича Гобор. На този Златарски има още улици кръстени на него, а то се евреин. В България. Гобор е живял в 4 век. Това е възела на цялата история по покръстването на българите. Този Златарски него не може да развърже, не може да защити тезата, че покръстването на българите е станало в 9 век. Понеже аз бях казал, че готи и българи е едно и също, Златарски, за да подведе университета, му казва, че готите в 5 век били заминали за Италия. Готите ли? Но те още в края на 5 век бяха вече в Италия. Страница 7. Когато онези готи, за които в 4 век е изнамерено писмо, т.е. за които става дума, са се останали в България. Както това свидетелствуват почти всички писатели. Йордан, например, казва, имаше и други готи, тъй наречените малки готи. Един многоброен народ. Техен свещеник и върховен владика беше Вулфила, днес или му викат Урфила, който им бил изнамерил и писмена. Днес, 550 година, те живеят в Мизия, в областта Никопол, до полите на Стара планина. Днес Ганчо Ценов се още е оплюван от лъжеисториците, но мога да ви кажа,
Той е много прав за много неща и искрено вярвам само на него, на Раковски и на Челенгиров. Затова можете да се доверите напълно на това, което ви чета. Който не може да обясни какво е станало с писмото на тези мизийски поселеници, не може да защити тезата, че писмото на живеещите на същото място и в същото време българи е изнамерено в 9 век. 3. Аз бях казал, понеже руският хронист Нестор и панонската легенда считат Методия за наследник на апостол Андроника в Илирия, 2 век. Понеже в Бухенската легенда Кирил се поставя във времето на Светия Августина, 4 век. Понеже Кирил е действал във времето на солунския епископ Йоанна, който е живял в 4 век и който в други легенди се нарича патриарх Йоан, какъвто в царуването на Михаила III не е имало. Вероятно, този човек е бил записан в Библията. То Кирил не е живял в 9 век, а в 4 век. Ето как е съборил пред университета горните факти професор Златарски. Едничко изключение тук прави чехската легенда, според която Кирил е бил съвременник на Августина, страница 34. Това важно свидетелство не може, значи, да се събори. За солунския епископ Йоанна не казва нищо, а само за патриарх Йоанна. Ганчо Ценов, който изследва историята на Кирила и Методия, не знае или скрива, че патриарх Йоан Граматик, известен още и под името Анни, който бил въздигнат на патриаршеския престол от иконоборица императора Теофила в 833 година и свален поради иконоборството си на събора в 842 година. Страница 31. Понеже Кирил и император Михаил едва са били родени, когато бил свален казания патриарх, то във времето на Кирила и Михаила не е имало патриарх Йоан. Златарски прочие не е могъл да защити тезата, че Кирил е живял в 9 век, нито въз основа на изкуствено нагодените от него факти. Сега, нека притурим, че в солунската легенда се казва: Сениди, скоби Кирил, в Солунград, и Сенидох, и явих се митрополиту Йоанну, и ек да поведах ему, он поруга се мне велико и рече: о, старче безумни, благаре, Солт, целовекояци. Целовекояци става въпрос за скитското племе андрофаги. И теб ходят извести. Солунски митрополит Йоан, който да мрази българите, се споменава в чудесата на Свети Димитрия Солунски, когато на Солун е нападнал Кубер или Гобор, което е станало в 4 век. Понеже по този начин се установява, че Кирил е живял в 4 век, то Златарски не споменава епископа Йоанна. Който не може да събори горните факти, не може да защити тезата, че Кирил е действал в 9 век. Златарски. Знае се от житията, че след смъртта на Кирила, това го казва Златарски, Методий е бил изпратен за архиепископ на Панония и Чехска Моравия. Това не се знае.
Легендите ни казват, че Методий е бил епископ на Чехска Моравия. Руският хронист Нестор и панонската легенда казват, че Методий е бил епископ в Панония на стола на апостола Андроника. Да, и е му святит на епископство в Панони, на стола свята го Андроника, апостола. Понеже Андроник е бил илирийски или македонски владика, то Методий като негов наследник е бил македонски владика. Под Панония проче е разбирано Македония или България, а не Чехия. Но не е само това. В панонската легенда се разправя, че Коцел повикал Методия, приел го с голяма чест, задържал някои от учениците му за попове и дяконе и пак го повърнал в седалището му, отдето е дошел, т.е. в Македония. Методий превел някои църковни книги, подир което се отправил в земята на угорския, скоби българския крал. Пришедшо е настрани долу Найския е королил Огороскому и тук, т.е. в българската земя, умрял. Бил е значи български владика. Същото и в житието на Свети Наума се казва, че Методий след смъртта на брата си се завърнал в България. И после писа на гръцки. В късото житие на Свети Климента се казва, че Методий е бил архиепископ на Моравия и България. И че Климент, който е бил илирийски македонски владика, е бил под властта на архиепископа Методий. Може би да не се бърка българска Морава с чехска Морава. Пространното житие на Свети Климента Методий се нарича епископ на Панонска Моравия. А Панония, както знаем и от историята на Иричека в 9 век, когато още действа Методий там, е владян от българите, те че Методий от всяка гледна точка е бил български владика. Той вече го казва Ганчо Ценов. Никое житие прочее не казва, че Методий бил чехски владика. Никой стар атлас не е поставил чехска Моравия в пределите на Панония. Златарски не е говорил след сведовната истина, като е казал, че според легендите Методий е бил чехски владика. За да подведе университета, Златарски вади отделни думи от Анастасия библиотекаря, според които българският народ се бил покръстил в 9 век, когато Анастасий библиотекарят не разглежда българите в България, а българите в Епир, Дардания и Тесалия. Епир, Дардания и Тесалия, за които тук става дума, съставляват днешна Албания и Северна Гърция. Тези места са били заети от българите в 4 век. Българите от към Македония са се били разпространили към Албания и Гърция. Гърците сега претендирали за църковна юрисдикция над горните места, защото преди българите да заемат тия места, там е имало гръцки свещеници. Тези българи прочее е разглеждал Анастасий библиотекарят, а не българите в Мизия и Тракия, както представлява Златарски. Това нахлуване на българите от към Македония, към Албания и Гърция се е отбелязало от гръцките писатели като нахлуване на северни народи. Златарски разбрал тези северни народи в днешна в днешна смисъл, затова казва, че българите излезли от към Волга и Урал на место от към Вардар и Воден. И понеже фактите го изобличават, той прибягва до фалшифициране и псовни.
с псовни и фокусничество горните факти не се изличават. Без всякаква срам прочие се кани българския народ да празнува, че във време на покръстването неговите хагани едва били заели земята от Стара Загора до Бургас, че той по това време още не е владял Македония и прочие с неморална подбуда байганевщини. Професор Златарски не е единственият, който поддържа, че писмото е намерено в 9 век. На същото мнение е и деканът на славистиката Ягич. Той освен това учи, че Кирил и Методий са гърци, че Методий е чехски владика и прочее. Ягич и онези, които мислят като него, основават това свое мнение главно на пространното житие на Свети Климента и панонската легенда. Нека тогава да видим какво говорят тези легенди. Пространното житие на Свети Климента, например, счита българите за скити. А скитите са покръстени още от апостола Павла. След това скитите съставили особена християнска секта. Основателна тая секта, според живеещият в 5 век в църковен историк Сократ, бил скитянина Саракин. Учението на Саракина имало примес още от учението на Питагора и египтяните. Саракинов ученик бил Теребинт. След смъртта на Теребинта, Кубрик наследил имането му, а също и книгите, които Теребинт бил събрал от скитянина. Кубрик се нарекал отсетне Ману, поради което вярата, която той проповядвал, се нарекла манихейство. Според Страбона, гърците наричали с името Ману фригийците. Пак според Страбона и Херодота, фригийци са наричани жителите по река Црна в Македония. А цариката Црна и Брегалница са отечеството на манихеите или богомилите е известно в науката. Тук на Брегалница било настанало според Успението на Свети Кирила и българското или славянско писмо. Затова в отговорите на папа Николая до българските запитвания се казва, че българите, които отишли при папата, носили сарацински, т.е. сарацинови книги. От този род хора са и седмочисленниците, защото те според пространното житие на Свети Климента са манихеи. Припирайки се учениците на Методия с своите противници, те извикали. Ако вие можете да ни покажете друго Евангелие, което да учи това за Свети Дух, както що манихеите показват Евангелието от ума, то покажете, че то е канонично и ние ще млъкнем. Това манихейство се потвърждава и от патриарх Фотия. Той казва, че не се минали нито 2 години от как българите приели православната вяра и въз тях, като гръм и светкавица, налетяли други българи от север, които им посеяли семето на манихеизма. Българите получавали миро от по-старите, които те наричали епископи. Според Фотия проче, българите са манихеи, т.е. изповядвали са вярата на скитянина Саракина или на жителите по река Черна и Брегалница и са имали своя църковна организация, която не е зависела нито от Рим, нито от Цариград. На този факт не са обърнали онези внимание, които казват, че покръстването на българите станало в 9 век.
Та казват, че манихейството се било явило едва във времето на Петра. Отечеството на българските манихеи е била земята Пеония. Пеония е била центърът на готската държава. Пионецът Телев се сочи като един от най-славните готски императори. Неговата държава, според живеещия в 4 век Орози, е граничила от към изток с устието на Дунава, от към юго-исток с Тракия, от към юг с Македония, от към Африка с Далмация, от към запад с Истрия, от към север с Дунава. В центърът на тази държава или на брегалница Кирил е създал българската азбука. Успение на свети Кирила. Бил Бабасов. Страница 240. На брегалница и овце поле Борис е градил църкви и манастири. Но, което е особено важно, то е, че в размерите на горе поменатата Телефова държава се намира отечеството на глаголицата, както установява Ягич в своето съчинение. Разбира се, че цялата западна половина на Балканския полуостров, приблизително от Струма, Серес, към север до София, Видин и по Дунава, до Панония и по-нататък, чак до в Моравия първоначално е била глаголическа. От тези страни в 4 век заминаха за Септимания. Това е Южна Франция, Тулуза, Готи. Религията на тези готи се казва манихейска или българска. Ето за това готската и българската писменост е една и съща. С това окончателно се уясни, че готи и българи е едно и също и че готската книжнина е българска книжнина. Тези факти не бяха известни на онези, които твърдят, че българското покръстване е станало 9 век. Сега, нека разгледаме едно друго важно питане. Според храбра черноризеца Кирил бил и замерил славянската писменост във времето на Бориса и Коцела. Интересно сега да се узнае, кога са живеели тези князе. Борис се употребява на място говора в по-старите автори. За тайно замислената едноплемена война против града Солун от българите Марка и Кувера. Имайте предвид, че Ганчо Ценов е цел българските архиви в Ватикана, българската история. Истинската. Както знаете, христолюбци, по-нагоре ние изложихме отчасти това, що се отнася до славяните. До тъй назоваемия предводител Хатцона и до аварите, които след като опустошиха Илирийската околност, т.е. Илирийската област, искам да кажа двете Панонии, също и двете Дакии, Дардания, Мизия, Превала, Родопи и всичките области, още и Тракия, до големия зид на Византия и други градове и селища. Те взеха целият този народ от една местност, къде Панония до реката Дунав, на управлението, на която едно време беше главен град Сирмиум. Там проче, както се разказва, казаният Хаган подчинил целия народ, който след това му станал подвластен. От това време стана смешение между българи и авари, и други народи, и отимаха деца едни от други, и станаха най-сетне многочислен и голям народ. На смесения народ Хацон поставил Кубера за княз. След известно време Кубер се подига начело на своя народ против аварите или славяните, разбива ги и се отправя на земята на своите деди. По повод на това в чудесата се казва:
След победата, същия той Кубер преминал с горе поменатия народ, който беше с него горе поменатата река Дунав, доде в нашата земя и зае полето Керамизия. Това е селото Цер на река Църна в Прилепско. След като се установили там, те поискали градовете на техните бащи, а още повече се бяха запазили православната вяра. Едни искаха нашия град Солун, защитаван от светеца. Други – щастливия град, царят на градовете. Други – най-сетни тракийските градове, които бяха останали.